Програмираме дистанционно за Mac 254. Дистанционното трябва да влезе в режим на програмиране с едновременно натискане на двата бутона. Ето тези. Натискаме до момента, докато зеления диод на бутона On-Off не светне постоянно. Избираме кой бутон искаме да програмираме, натискаме го и съответно избираме на този бутон, който трябва да отговаря от дистанционното на телевизора. Командата е възприета, натискаме следващ бутон, съответния бутон от дистанционното на телевизора, примерно вход, ето вход, възприета е командата и последно натискаме бутона On-Off, ето го бутона On-Off, той е възприет и изкарваме дистанционното от режим на програмиране с двата бутона, с които е програмирано.